Здравейте хора, аз съм Iron TNT и това е първи епизод в Minecraft. Значи, тук има една малка промяна. Тук съм в Villagecraft. И отначало не можа да снимам, защото бях болен и все още съм болен. Гласът ми както ще се не е добре. И така, сега ще представя какво съм направил в Villagecraft. Това ще е нещо като информативен клип и да, вчера той Ванко, идиота ме уби и не ми върна айтемите, защото били са изчезнали някакви глупости. И така хора, ето Спарта даже вече си имаме тук. Да, Boxer е прият, честито брато. Посетите ми профила, не знам как е. Така и няма да го питам сега, защото изобщо ми се занимава хора. И мисля да ги известявам когато снимам, защото сега така повечето хора се мразим. Станаха големи проблеми заради тези ванковци. Анджито там някакви... Стана ден, вечер. Правят го вечер, защото тестват новия плагин Herobrine. Значи тук ако видя Herobrine ще ме причука. Какво ще се направи? И да, искам да благодаря на Каптен Коки, който ми помогна. Всъщност той ми направи дизайнът. И му благодаря. Искрено благодаря. Ще го спомнявам във всеки един клип. Посетете му профила голям пиче. И така. Търся човек, който може да прави интрота. Значи това ми трябва ми помощ сега. С интротата. Всичко друго окей. Значи ще снимам тук, когато имам нещо да правя. Защото сега в момента няма какво да правя и затова няма да снимам тук. Да. Ще му го дам на лично, защото повечето хора не искам да ми знаят тук координатите. Не, че има кой... То всъщност май всички ми ги знаят. Момент, ето сега, виждате това съм направил. Скочим там. Майки ти дева. Ето така. Това са... Майки ти деба. Това... Ето мостът. Извинете за гласът ми, променя се. Мале как ме стресна, куче. Мислиш, че Herobrine. Извинете за гласът ми, по дяволите не трябваше да снимам сега. Така, ето какво съм направил за сега. Този мост съм направил. Ето тая куличка, която е нещо като бойна кула. Ето виждаме тук и се бим. Той дър после ще го снимя с санд. Ами, не ми отне едно време, половин час да го направя, даже и толкова нямаше. И тук с стреляне. Стрелба. Доста съм развит, имам какво се покаже. Ето ми чантът на меча. Имаме един наградник Protection 402, но сега няма да си показвам честовете. И това е просто като информативен клип. Да знаете, че утре може да има клип тук. Зависи, утре 100% ще има клип, ще е направен, но не казвам, че ще е такъв. Ще качем вече в V-Box, защото много просто не знам, той в ги прави адски големи клиповете и напочак се отчаивам, когато се конвертирам това. Когато вече съм готов с това с клипът и всичко. Ето. Сега ще го посея и отиваме да видим в недъра какво съм направил, защото има и там има и нещо там да се показва. Сега ако ме нападне Herobrine цяло 7, защото нямам сет, имам само един шарт на стройка. Така. И да, ще имам хора в недъра и пак забравих. Сега ще имам. Ще правим една каскада. Не стана. Опа, ленката. Така. Значи сега всичко, което направя в недъра е мой дизайн. И всъщност всичко, което правя там е мой дизайн. Така. Опа, лага ми. Табела от Herobrine. Мале, брат. Значи, хора, извинете. Ето го и това. Ето го и портала. Дизайнът е много як. И тук като събера малко повече парти ще е такова. Много ми се иска сега.
О, майки ти, майки ти. Да, се махаме от тук, защото... Тия Херобрайн са много страшни хора. Но все още не съм ги срещал, така че може това да е някаква бавка. И така. Еми... То мина 1 април, но що не си направим и ние? Не ми остават две табели. Нека да измисля. Бати лъжете съм хора, нямам спирачки. Това много ме стряска с тези Херобрайни, не знам, мисля, че са... О, майка ви, някакъв батъл. Давай. Аз вярвам в теб, куче. О, он е със енчант, ще ми бие, мама ти деба. О, на 3 сърца. Не. Мамо стара, на малко се ми може да ме убие. И някой вика. Ще ми избие зъбите. В момента... Това е странно, сигурно. 2 сърца са хора. И... Може да чуете някакви гласове, които... Какво правиш там, бе? Това са тъпи. Нека се проверим честите се пак. Не верно да оставя нещо. Тази е моя, номер 1. Не знам, енчанът ли трябва да са? Чакай малко. Простих ще... Не, това е моя, да. Търчиш пак е моя. И няма нищо в честовете ми. Така. Хора, аз бях Iron TNT. И някакъв гей продължава да ме удря. И той ме гони при малко. Умри. Не ми дропна лъка, майки ти деба. Сори за последните, аз бях Iron TNT. Да ме харесало и скоро очаквайте епизоди тук. Чао, чао. Вие се спираше, бе, деба. Ето, чао.